Да. Кой от вас иска? Ти! Не мисля, че моята майка би искала да стана пират, ами ти не... Не мисля, че моята майка би искала да стана пират, а ти Нудълс. Не мисля, че моята майка иска да стана пират, а ти Кърли. Не мисля, че моята майка би искала да стана пират, ами ти Джон. И моята майка би искала да стана пират, ами твоята майка Хук. Че той няма майка! Тогава доведете майка им! Така ли? Да. Тогава към морето! Будай! Будай! Аз съм тяхната майка. Захарче, ако искаш да те спася, трябва да ми обещаеш, че ще станеш моя майка. Не, никога няма да бъда ваша майка. Така ли? Тогава вече няма кой да те спаси. Хайде! Има кой! Уенди! Питър Пан! Фактите! Хайде, старче! Приготви се да срещнеш смъртта си!